Здравейте, скъпи гости! Добре дошли на първия международен онлайн семинар на биостимуланта Amalgerol Essence. Аз се казвам Василена Рангелова и съм маркетинг менеджер на фирма Меди Плюс Р, която е вносител на продуктите Amalgerol и Amalgerol Essence за България, Румъния и Молдова. Намираме се в винарна Дивес Естейт, която е разположена на историческия хълм Симеонова могила. Хълмът е свързан с знаменитата битка при река Ахелой и с победата на славния цар Симеон над византийската армия. За винарната мога да кажа това, че е носител на първия златен медал за България от най-престижния винен конкурс в света – Декантер. Семинарът ще се гледа от няколко държави. Това са Австрия, Унгария, Румъния, Русия и Украина. Затова ще помоля гостите ни да говорят по-бавно, за да може да се смогва с превода на съответните места. Нека ви представя и нашите гости. При нас е професор доктор Иван Янчев, ръководител на катедра растениевъдство на Аграрен университет Пловдив. Следващият ни гост е професор доктор Танко Колев, който е от катедра растениевъдство в Аграрен университет в Пловдив. Вляво от мен е господин Иван Рангелов, който е ръководител менеджер на търговското представителство на фирма Хехенбихлер за България, Румъния и Молдова. А до мен, моята страна, е професора по хумора, сатирата и забавата Димитър Тоджаров Шкумбата. Здравейте! Поканих ви на този семинар за първи път в света. Поканих ви като фермер, който произвежда арония. Сега всички пиете от моя сок. Пътувайки по света, обикаляйки Русия, Украина, България и много други страни, държави, никъде не видях билбордове с реклами за Amalgerol Essence. Разбрах защо. Amalgerol Essence не се нуждае от реклама, а прави чудеса. Използвах го за аронията, тя стана три пъти по-голяма, три пъти по-свежа и искам да ви попитам. Хем прави чудеса. С всички видове култури, хем говорите, че е продукт от бъдещето. Защо? Защо е така, се надявам всички ние, както и нашите гости, да си отговорят, след като изгледат нашата онлайн презентация и всички теми, които сме ви подготвили днес. Сега ще ви представя темите на днешния онлайн семинар. Започваме с резултатите от проведените опити в Института по растителни генетични ресурси в Садово в три култури – пшеница, слънчоглед и царевица, след употребата на биостимуланта Amalgerol Essence. Втората тема се отнася отново за слънчоглед и показва как Amalgerol Essence съживява слънчоглед след употребата на грешен хербицид. При тема номер 3 ще представим как Amalgerol Essence засилва действието на хербицидите при третиране на царевица. Тема номер 4 е най-цветната ни тема и се отнася за третиране на лавандула с Amalgerol Essence и изумителните резултати при расът и неприхванати растения. Тема номер 5 – Amalgerol Essence изправя с плътността на почвата и подобрява нейната структура. Ще ви покажем опит в два лозови масива – третиран и нетретиран. Тема номер 6 – как Amalgerol Essence съживи лозов масив от винения сорт Мерло в региона на Поморие, който бе третиран с глифозат вместо с листен тор. След това ще оставим време за въпроси и отговори. Започваме с първата тема, за която през изминалата седмица заснехме видеоматериал в Института по растителни генетични ресурси в град Садово край Пловдив. Нека изгледаме видеото заедно. Здравейте, казвам се Василена Рангелова и днес се намираме в Института по растителни генетични ресурси в град Садово край Пловдив. Тук сме, защото за втора поредна година провеждаме съвместни опити с Института в три култури – пшеница, слънчоглед и царевица, и ще тестваме действието на биостимуланта Amalgerol Essence. Продуктът Amalgerol Essence предлага уникален състав от 7 елемента. Това са растителни хормони, ограничен въглерод, водорасли, антиоксиданти, органичен азот и калий, аминокиселини и запазената марка на продукта – алпийски билки и треви. Amalgerol Essence няма аналог на пазара по своето действие и състав. Продуктът помага за увеличаване на корените, активира живота в почвата и спомага за увеличаване на хумусното й съдържание. Amalgerol Essence действа едновременно в три направления. Това са почва, корени и самото растение. Водораслите в продукта спомагат за задържане на вода в почвата и осигурява добра реколта дори и в сухи периоди. Антиоксидантите спомагат за неутрализиране на различни видове стрес,
А плиските билки и трави засилват имунитета на растенията. Започваме с двата варианта за контрола. При първия вариант имаме турене с амониева селитра в доза 30 кг на декар и добивът е 456 кг на декар. При втория вариант дозата на амониевата селитра е двойна, 60 кг на декар, добивът се увеличи до 620 кг от декар. При вариант 10 имаме турене с амониева селитра в доза 30 кг на декар и две приложения на Amalgerol Essence в доза 200 мл на декар. В този вариант ясно проличава предимството на биостимуланта Amalgerol Essence, внесен двукратно в доза 200 мл на декар. Трябва да отбележим, че този страхотен резултат е постигнат при намалена доза на азотно турене от 60 на 30 кг. Увеличението на добива спрямо контролата от 620 кг е в размер на 47%. При нас е доцент доктор Станислав Стаматов, който ще ни отговори на няколко въпроса за опита при пшеница. Разкажете ни накратко за опита и в кои фази приложихте биостимуланта Amalgerol Essence. Опита са изпитани Amalgerol Essence и продукти на фирма Медиер, сравнени с две контроли. Първата представлява конвенционална технология, използвана при пшеницата, а втората е интензивна технология, използвана при пшеницата. Продуктите на фирма Медиер Плюс и Amalgerol Essence са приложени във фаза край на братение, начало на вретенение и във фаза край на цъфтеж, начало на наливане на зърното. Колко време след приложението наблюдавахте видим резултат при растенията? Видимият ефект, който се наблюдава след приложение на Amalgerol Essence, е 48 часа. Той се изразява в по-добрия хабитус на растенията, в по-интензивно зеления цвят на растенията и наедряване на листата, видимо наедряване на листата. Как оценявате постигнатите резултати единствено при двукратното приложение на Amalgerol Essence и намалената доза на азотно турене? Това се дължи на първо място, според мен, на по-доброто фитосанитарно състояние на посева, който се получава благодарение на продукта Amalgerol Essence. На второ място, по-дълго време запазване на влаговия лист. И на трето място, по-доброто хранене на растенията, породено от Amalgerol Essence. Как обяснявате изумителните резултати при вариант 10? Още от след приложението на Amalgerol Essence вижда видимо как хабитуса на растенията се променя. Цветът става по-тъмнозелен, което говори за по-добро хранене. Влаговия лист нараства значително, което също говори за по-добро хранене. И не на последно място, фитосанитарното състояние на посева е по-добро след приложение на Amalgerol Essence. Най-силно впечатление ми направи бързата реакция. Проявата на продуктите Amalgerol Essence на полето е 48 часа след приложението им. Това на първо място. На второ, и то не на последно място, е възможността да се спести нитратен азот в рамките на 40-50%, което има не само икономическа полза, има екологична полза и здравна полза. Срещал съм само в литературата за приложението на този продукт. За първи път го приложихме тук на полето, изпитахме неговото действие. Това, което мога да кажа за него, е, че също проявата е много бърза. Контролите, при които се сравняват продуктите на фирма Medier Plus и Amalgerol Essence, конвенционалната технология на отглеждане, където нитратният азот е в доза 30 кг на декар и интензивна технология на отглеждане на пшеницата, където нитратният азот е 60 кг на декар. А туровете са внасени двукратно. Една трета от дозата е внесена преди сеитбата, на есен преди сеитбата, а втората доза е в фаза край на братение, начало на братение. Другите две трети. Внасенето на нитратния азот е приложено по същата схема и при вариантите, където е изпитан Amalgerol Essence. Освен другите ползи от Amalgerol Essence, той се действа за запазване на влаговия лист максимално дълго време. Тук, в този вариант, основното турение е еднакво както с
десети вариант, но основната разлика е двукратното внасяне на Амалгерол Есенс. При добива от 620 кг на декар наблюдаваме полягане на пшеницата, а при добива от 910 кг на декар с двукратно приложение на Амалгерол Есенс и намалена доза на азотното турене няма полягане при пшеницата. За да установим действието на Амалгерол Есенс прямо стандартната технология за отглеждане на слънчоглед, създадохме 7 различни варианта. При контролата използваме стандартна технология на турене. Вариантът, с който ще сравним контролата, е вариант номер 7. При него имаме двукратна употреба на Амалгерол Есенс в доза 200 мл на декар. Тук отчитаме увеличение спрямо конвенционалната технология в размер на 75%. До мен сега е главен асистент Николая Велчева и сега ще зададем няколко въпроса за опита в слънчоглед. Николая, разкажете ни накратко за опита, в кои фази приложихте биостимуланта Амалгерол Есенс? Намираме се в опитния парцел, който за поредна година извеждаме с фирмата при слънчоглед. Продуктът Амалгерол Есенс е приложен във фаза 4 двойки с щастински листа. Колко време след приложението на продукта видяхте видим ефект върху растенията? Още 48 часа след приложението на Амалгерол Есенс се забелязва потъмняване на листата, което говори за много добра осигуреност с азот. А справи ли са Амалгерол Есенс с стреса от суша? Да. Растенията преодоляха много добре стреса, породен от сушата миналата година. Как оценявате резултатите в добива единствено при двукратното приложение на Амалгерол Есенс? При двукратното приложение на Амалгерол Есенс се получават много добре охранени пити, липса на празни семена, листа по-тъмни, с голяма площ и показващи много добра фотосинтетична активност. Какво ви направи най-силно впечатление при опита? Опитите, изведени в института в Садово, доказано показват ефектът на двукратното приложение на продукта Амалгерол Есенс. Ние, учените от института в Садово, убедено препоръчваме продукта на земеделските производители. Убедени сме в високият ефект, както в екологично и стопанско отношение. Намираме се в опитното поле с царевица. Сега ще разберем как и кога са третирани растенията с Амалгерол Есенс и ще обясним видимата разлика между третираното и нетретираното. Тук има направено основно торение с нитратен азот, където в контролата е използвана конвенционалната технология на отглеждане на царевицата, а в останалите варианти са приложени Амалгерол Есенс. Разликата е в развитието на растенията и в техния хабитус. Виждате растенията в контролата и тези, които са третирани с Амалгерол Есенс. Първото приложение на Амалгерол Есенс е направено в фаза 3-4 същински лист. Второто ще бъде направено във фаза изметляване. Добър ден, казвам се Александър Методиев и съм търговски представител на австрийската фирма Хехен Бихлер. Тук сме извели с помощта на научните работници от института един опит в царевица. Тук първите два реда са с основно торене от 40 кг амониев нитрат на декар, докато следващите два реда до тях са с азотно торене от 30 кг амониев нитрат на декар. Разликата между първите два реда и редовете, които са в мое дясно, е приложението на биостимулатора Амалгерол Есенс в доза 200 мл на декар. На по-късен етап царевицата предстои да се третира още веднъж с Амалгерол Есенс в доза 200 мл на декар в фаза изметляване. Както виждаме, разликата между двата реда е доста голяма. В този ред по-голямата доза на азота от 40 кг на декар не означава по-добре развити и по-здрави растения, докато в този ред намалената доза на азот в 30 кг на декар амониев нитрат плюс приложението на Амалгерол Есенс в доза 200 мл на декар води до едни доста по-добре изхранени, по-балансирани и по-здрави растения. Амалгерол Есенс ни дава не просто по-високи качествени добиви днес, но и плодородна почва е за нашите деца и за бъдещите поколения. Амалгерол Есенс не е разход, а инвестиция за всеки земеделски производител. За повече информация посетете нашия уебсайт mediplusr.com и последвайте нашата страница във Facebook на MediPlusR. Благодаря ви за вниманието. Професоре, моля да направите вашия коментар за резултатите при пшеница.
От 37 години се занимавам с научна дейност. Изпитал съм много препарати, растежни регулатори, биостимулатори, ретарданти. Преди няколко години изпитах и препарата Амалгерол при твърдата пшеница, при няколко сорта твърда пшеница, и се получиха много добри резултати в сравнение с конвенционалната технология. Добавен беше само този препарат Амалгерол и добива се повиши между 15 и 20%, както и съдържанието на глутен при твърдата пшеница Възход и Прогрес. Резултатите при пшеница наистина са изумителни. Изключително важно нещо, което каза професора, е, че съдържанието на глутен в пшеницата се повишава. Сега ще благодарим на професора за неговия коментар, за неговото участие и ще поканим нашата колежка Милена Стойкова, която е търговски представител на фирма Меди Плюс Р. Милена, здравей! Здравейте от мен! Милена, бих искала да те попитам, имаш ли интересни казуси в царевицата, които можеш да споделиш с нас? Да, мога да запозная всички, които се интересуват в тази посока. Царевичен посев, който е с хербициден стрес. Хербициден стрес, който е причинен от високи атмосферни температури, които са над 24 градуса по Целзий. Съответно, растението е изключително много стресирано, причинена е деформация също в растежа. Благодарение на бързата намеса и влизане с Amalgerol Essence в 200 мл на декар доза, царевицата буквално след 12 дни промени своя облик. Това е резултата, който виждаме, с добро развитие, добър цвят, зелен, нормален растеж. Изключително доволен фермер, той самия за първи път е потребител на продукта, каза това е продукт на бъдещето, продукт, който прави чудеса и го спечелихме като клиент за в бъдеще. Планира и второ третиране да направи в фаза изметляване, за да може да получи максималния капацитет, който има заложен генетически царевицата. Друго, което мога да споделя с вас, е при слънчоглед. Други интересни моменти и по-конкретно маната, която се наблюдава при сортове, които са доста чувствителни към нея. В конкретния случай сортът е експрес толерантен. Самата мана е на по-долните етажи с бързото влизане и намесен на Амалгерол пак в 200 мл на декар. Спорите са калцирани и след 10 дена, отивайки на посева, видяхме как го е преодолял слънчогледа, възстановил е нормален растеж и развитие, чисти листа, добър зелен цвят, формиран се вече и бутон. И фермера също беше изключително впечатлен от продукта в тази посока. Той е потребител на Амалгерол с годините, но екстремната ситуация наложи бързата намеса и влизане, тъй като буквално той го беше отписал слънчогледа, но сега нещата визуално имат друг облик. А до сега имало ли с такива случаи в твоята практика? Не, за първи път има възможността и аз да наблюдавам полета с мана, които благодарение на влизане за Амалгерол Есенс преодоляха маната и сега са в нормален растеж и развитие. Очакваме с нетърпение крайния резултат по време на жътва, защото ще бъде изключително показателно вече продукта и като крайен резултат. Благодаря на нашата колежка Милена Стойкова за интересно представените казуси, за снимковия материал. А сега е ред на нашия колега Димитър Юрданов, който ще ни представи следващата тема. Как Амалгерол Есенс съживи слънчоглед след употребата на грешен хербицид? Примерът е от района на Свиленград. Въпросният фермер се избра Clearfield технологията за отглеждане на слънчоглед, но при погрешка на площ от 300 декара третира с грешен хербицид на базата трибинорон метил, характерен за експрес толерантните хибриди слънчоглед. Резултатът беше изжълтяване на целия посев, и загиване на вегетационния връх на около 2-3% от растенията. Това ли виждаме в момента? Да, абсолютно. Това е на
третия ден от третирането с грешния хербицид. А какъв съвет даде на фермера? По мои препоръки той влезна двукратно с Амалгерол Есенс. На четвъртия ден третира в доза 220 мл на декар и 6 дни след първото третиране влезна с 200 мл на декар. Както казах, двукратно, резултатът беше явен на 20-я ден от първото третиране. А виждате именно здрави растения, маслено-зелени и възстановяване на културата на около 90%. Чудесно, предполагам, че той вече е фен на Амалгерол Есенс. Абсолютен фен и занапред наш верен клиент. Да, не само при такива случаи, надяваме се повече да няма такива грешки. Искам да попитам и за още един интересен казус. Оставаме на тема слънчоглед. Това е именно слънчоглед ударен от гърдушка. Разкажи ни за този казус пак от твоята практика. Да, той беше в района на Димитровград по-миналият сезон, около началото на май месец. Въпросният слънчоглед го удари градушка и тогава отидах при човека, той искаше да разорава полето, но нали, препоръчах му да пробва Амалгерол Есенс и след като го убитих, той взе на пръска в доза 200 мл от декар и имаше почти пълно възстановяване на слънчогледа, но след около още 2-3 дни го удари следваща градушка, влезна пак в доза 200 мл на декар на следващия ден и резултатите са на лице, извади 320 кг от декар, като за онази година беше супер. Страхотен резултат. Тук виждаме на снимките резултата след градушката и резултата след употребата на Амалгерол Есенс. Виждаме едни големи листа като слонски уши. Господин Тоджаров, вие имал ли сте проблеми с градушка при вашата арония? Кой не е имал проблеми с градушка? Всеки в България има проблеми с градушките. Моля тези, които се занимават, които работят, за да не падат върху нашата култура и градушки, да намерят специални ракети. Да не са земя въздух, земя облак, а най-сетне земя градушка. Да никога повече да не го коментирам. Благодаря на Димитър Юданов за представената тема, за снимковия материал. И сега е ред на Александър Методиев, който ще представи следващата ни тема, а именно как Амалгерол Есенс засилва действието на хербициди при царевица. Здравейте! Днес ще ви представим биостимуланта Амалгерол Есенс в една нова светлина. Изведен е опит в региона на град Видин при двама различни фермера. А на каква площ бяха полетата? 100 декара всяко поле. Царевицата е била засята в началото на април месец. Първото третиране е било в фаза 3-4 лист на царевицата. И при двете полета е третирано с хербицид на база мезотрион, като единия фермер е приложил и биостимуланта Амалгерол Есенс в доза 200 мл на декар. Добре, в момента виждаме полето третирано само с хербицид. Разкажи ни какво точно отчитаме. При полето, което е третирано само с хербицид, виждаме едно забавено действие на активното вещество. А при второто поле, което е третирано в комбинация между хербицид и Амалгерол Есенс? Вече при второто поле се наблюдава един засилен хербициден ефект, като видимите резултати след третирането с хербицид се появиха на 48-я час, а пълното измиране на плевната растителност се наблюдаваше след четвъртия ден. А какъв е видът на растенията след 48-я час? Каква разлика отчетохте? След 48-я час широколистните плевели пожълтяват, вегетативният им връх загива, а житните плевели има едно масово избеляване при тях. А на какво според теб се дължи ефекта на биостимуланта Амалгерол Есенс? Според мен ефекта се дължи на това, че биостимуланта Амалгерол повишава смукателната активност
на растенията от 10 до 15 пъти, увеличава тяхната корнова маса, като по този начин растенията се хранят по-оптимално, по-балансирано. И това важи не само за културните растения, но и за плевелите. И в този случай имаме едно доста ускорено усвояване на хербицида от плевелите, благодарение на биостимулатора Amalgerol Essence. А сега ти какъв коментар би направил за царевицата? Аз се сетих за една история от миналото, която ще припомня на всички, които ни гледат в момента. Генералният секретар на България, Тодор Живков, по време на развитото социалистическо общество, се срещна с Хелмут Кол и се похвали. Ние в България имаме царевици като телеграфни сълбо и крави, които ги доим по трима души едната. Хелмут Кол погледна учудено, а Байто ще продължи. Не, поизхвърли се малко Хелмут. Не, че са толкова големи царевиците, а са през 50 метра, толкова наредко. Но за кравите е истина. Двама ги държат да нападнат от глад, третия стиска, което се получи. Млякото на бъдещето. Благодаря на Александър за интересно представената тема от неговия регион, за хубавите снимки. Сега е ред на следващата ни тема номер 4, за която ще поканя професор доктор Иван Янчев, който е ръководител на катедра растениевъдство в Аграрния университет в Пловдив и е най-големият специалист по лавандулата в България. Сега ще изгледаме кратко видео и след това ще чуем неговия коментар. На показаните кадри се вижда влиянието на Amalgerol Essence. При случаи, в които имаме изсъхване на части от храстите при засаждането и организирането на посевите. Приложението дава възможност да се активизират спящи пъпки в основата на кореновата шийка, които се възбуждат към нов растеж и, така да се каже, създават нова скелетна част на растението, т.е. възобновяват цялото растение. Този ефект се дължи на приложения Amalgerol, който чрез почвата преминава към кореновата система, към шийката на растенията и оттам се възобновява растежа, който се вижда на кадрите. През последните години интересът към лавандулата значително се повиши, тъй като тя се оказа една от най-икономически изгодната култура за селскостопанските производители, с ефект, разбира се, в ценови аспект от порядъка на 1000-1500 лева чист приход от един декар, което е несравнимо с някои от другите култури. Декарите от 60 хиляди в България станаха 260-270 хиляди декара за около 4-5 години, което създаде възможности за така образуване на биоценози, т.е. когато има много растения от един вид на едно место, се получава така като уловка за болестите и неприятелите, които се повишават в този смисъл. Те създават различни проблеми по своето естество и всички досегашни опити за възстановяване на растения по един или друг начин са били до някъде успешни, но сега от последните 3-4 години, в които изпитвам Amalgerol, ефектът е поразителен, растенията увеличават много добива си и от 500 кг цвят от един декар при третиране с Amalgerol се получава до 800 килограма цвят. Сами разбирате, че от всеки 100 кг се получава 2 литра, което масло пък достигна цена от 200 лева за литър и това всъщност доведе до тези големи площи, в които продължават да се оформят значителни проблеми и именно с
изсъхването на някои скелетни части от храстите, третирането с амалгерол възстановява именно тяхната жизнена сила. В същия смисъл мога да коментирам, че раса до производството, което аз организирам ежегодно, се свързва с изрязване на растенията на почти на 0, на 2-3 см от почвата. И след това, при третирането с амалгерол от примерно 100 пъпки, средно казано като процент, нали да го кажем, се достига до 160-170 нали, пъпки, които се възобновяват на базата с третирането, което означава, че от този храст, вместо да се получат 100 или да речем условно нали, 100 летораста, се получават почти двойно, което всъщност довежда до голяма производителност на маточните насъждения. Когато изрязваме растенията на нивото на земята, за да получим за следващата година само едногодишни литорасти и то в двойно повече почти, можем да кажем, че лавандуловия храст възкръства, защото само за около 3-4 месеца от февруари до юни той достига до 35 см височина и зацъфтява. Разбрахме как изсъхналата лавандула възкръсва след употребата на амалгерол есенс. Вие, господин Тоджаров, какъв коментар бихте направили на това? Като професор хоморис кауза, но не пердута, аз ще ви дам пример. Бидейки, дано не се случва на никого в Пирогов, но отидох сам, вкарахме с линейка, се събудих в сърдечното отделение. Работиха някакви телевизорчета, показваха ми пулса, бях се върнал вече. В този момент, като извънземни, дойдоха тези с електрошок, вкараха една бабичка, която не дишаше, не говореше, и започнаха да я удрят с уредите. Сложиха я до мене, замириса ми на лавандула и бабата рече: «Ох, къде съм?» Лавандулата възкръсва и хората. Казах: «До мене си, бабо, студено ми е, момче!» Рекох, защото те разровиха с лавандулата и се върна на този свят. Сега ще сложим 2-3 отделца. А ти кой си? Рекох: новото ти гадже. Ще те вода на дискотека, но ми дай от лавандулката, за да се подмъдя. Това прави лавандулата. Изключително съм благодарна на професор доктор Иван Янчев за това, че беше днес част от нашия онлайн семинар и ни представи тази страхотна подробна информация за лавандула. Сега преминаваме към две по-различни теми. Първата е как амалгерол есенс се справя с плътността на почвата и как подобрява нейната структура. Втората тема е за лозе, третирано с глифозат вместо с листен тор и как амалгерол есенс се справя с този проблем. Двете теми ще бъдат представени от господин Иван Рангелов. Скъпи участници в първия онлайн семинар, международен онлайн семинар Амалгерол есенс 2020. Бих желал да ви запозная с един случай от моята дългогодишна растителнозащитна практика. Преди 6 години работниците, които правят работния разтвор за пръскане на нашето лозе, допускат грешка. Вместо листния тор хайфос, напълват резервара на пръскачката с глифос. Понеже имената са близки, хайфос, глифос и грешката става факт. Пред нас стоеше въпроса дали да изкореним едно хубаво 10 годишно лозе, сорт Мерло, или да се опитаме да го спасим. Масива беше третиран 4 пъти с амалгерол есенс в рамките на един месец. Следващата година лозето се възстанови и започна да плододава нормално. Тия прекрасни вина, които ги виждате тук пред мен, са именно от това лозе. От същото лозе, което тогава се чудехме дали да го изкорениме или да се опитваме да го спасяваме с амалгерол. Миналата седмица решихме да проверим какво се случва с почвата в този лозов масив от Мерло. Сами виждате в третираното стоманената пръчка се забива на около 80 см. В съседното на него лозе, което не е третирано с амалгерол,
Пръчката се забива на около 30 см. За пореден път се убеждаваме, че амалгерола прави чудеса. Колко години са необходими да бъде третирано едно поле, за да може да видим видимия резултат след амалгерол есенс? За да се види видимия резултат, така както го видяхте преди малко, са необходими поне 3-4 години да бъде третирано полето или лозето или овощната градина с амалгерол или амалгерол есенс. Добре, препоръчваме на всички тогава след многогодишна употреба да направят този тест. Сега след представената тема за лозята ми е изключително любопитно да чуя вашия коментар. Направо ще направя едно заключение. Ако ползвате за вашите лозя по показания начин амалгерол, ще потвърдите старата истина in vino veritas. То ще стане много по-истинско. Аз разбрах защо амалгерол есенс е от бъдещето. Защото в настоящето само за него има написани стихове. И веднага ще ги споделя с всички, защото са невероятни. Стихотворение за амалгерол. За да има в земеделието спор и да раждат растенията бол, пръскайте с амалгерол. Добивите ще се повишат, разходите ще се намалят и ще берете плодове с песен още тази есен. А за кореновата система амалгерол решава ви проблема. Ако царевица, жита, слънчогледи са слаби, жълти, бледи и въпроса много е на бол, веднага вземай амалгерол. За да нямат растенията болести и стрес, използвайте амалгерол есенс. Добивите ще са богати, а замеделецът краката ще си клати. Георги Гелимачев, Ивайловград, е автор на това стихотворение. Георги, всички нас, всички вие, които гледате, сме очаровани от това стихотворение. Такива деца като вас, Георги, е раждала българската земя и от наше име си поздравете кметицата. Мога ли да попитам, след като ползвам амалгерола при аронията, колко време след това мога да бера плодовете, да направя сока, да почерпя гостите? Отговорът е много лесен. На всички плодове, зеленчуци и култури, които се третират с амалгерол есенс, могат да бъдат употребявани веднага след обилно измиване. Това е така, защото продуктът има сертификат за органично земеделие в Европа и в България, който сега ще ви покажем. Всички, които използват средства по програми за екологично земеделие, могат да използват съвсем спокойно амалгерол есенс. Сега стигнахме до последната част от нашия семинар – въпросите и отговорите. Ще ви прочета два от често задаваните въпроси и ще дадем отговори. Първият е – може ли продукта амалгерол есенс да се смесва с азот фиксиращи бактерии или така наречените пробиотици? Отговорът е – да. Когато те са в течно или прахообразно състояние, първо се разтварят във вода и след това се смесват с продукта амалгерол есенс. Вторият въпрос е употребата на продукта само при екстремни ситуации ли е? Не, разбира се, продуктът не се използва само при екстремни ситуации. Той повишава количеството и качеството на вашия добив, така че може да го използвате в всяка една ситуация. Ние показваме екстремните ситуации, за да ви покажем, че продуктът наистина работи. Именно в тези ситуации се вижда неговото действие. Както заключение, Шкумба, би ли направил някакъв коментар за продукта? Коментар е кратък и точен. Няма друг такъв продукт, който да прави толкова много чудеса. Напълно съгласна съм с вас. Мога да ви кажа, че за повече информация винаги може да посетите нашия уебсайт mediplusr.com, да свържете с нас с вашите въпроси. Благодаря ви много, че бяхте част от нашия онлайн семинар, че бяхте с нас, с нашите интересни теми и искам да ви пожелая една успешна година.